Здравейте, приятели! Показвам ви за продажба един страхотен двустаен апартамент, разчупен, с камина, който се намира буквално на 5 минутки пешком от центъра на град Банско. Това е коридорчето, от който се влиза в апартамента. Тук имаме шкафче за обувки с окачалка. Това е дърварника за камината и сега ще покажа хола и спалнята. Ето така изглежда апартамента. Както казах, намира се в малка сграда с малка такса поддръжка, 8 евро за квадрат за година, като тук имаме малко спа центърче, много комфортно, с тенис, маса и малка механа, които могат да се ползват срещу допълнително заплащане, което е съвсем минимално, включва и доста голяма отстъпка за собствениците на имоти в тази сграда. Това е кухнята. Тук имаме два дивана, защото апартаментът е използван за отдаване под наем и имам нужда от повече легла. Кухнята е доста голяма, има си всичко, маса за 4 с прозорец до нея, но в спалнята се излиза към балкона. Ето така ще покажа камината. Това е мястото за хранене, това може легло да се махне и се получи доста приличен хол. Тук имам още една ниша. Ето тук в ляво от камината с диван и гардероб. Тя може също да се използва по различен начин. Показваме спалнята, тя си е просторна, с голямо двойно легло и голям гардероб. По спалнята, както казах, се излиза на балкона. Нека да покажем леглото, гардероба. Апартаментът е в хубаво състояние. Единството, което има нужда е от едно боядисване. Нищо повече. Както казах, малка, много добре поддържана сграда в идеалния център на Банско. Сега ще покажа от тук. Тук да се вижда Рила и част от Пирин планина. Изложението е запад. Тук след обяд ще грее слънце. Да, даже се вижда. Сега е сутрин, 10 часа. Днес имаме хубаво време за снимки. Това е балкона. Много приятно място. В много приятна тиха улица в Банско. Както казах, 5 минути от центъра на града. За повече информация ще оставя моите данни на линка под това видео. Ето тук показвам отново от този ъгъл. Той е по-интересно разчупен апартамент, но може да се аранжира кой както иска, когато си го закупи.